На 8 януари започват новините на телевизия Видин с мен Красимира Кръстева. Добър вечер, уважаеми зрители! В началото нека видим по-важните събития накратко от днешния ден. При специализирана операция видински полицаи задържаха 220 кг нелегален тютюн. Община Чупрене получи 600 000 лева от държавния бюджет за ремонт на улици. Паметта на Свети Ромео Видински, небесен покровител на нашия град, ще бъде почетена с бдение и света литургия. Ръководството на община Видин ще предложи нова структура на общинската администрация, която да оптимизира и направи по-ефективен работния процес. Намерението бе заявено от кмета Цветан Ценков още в първия месец от неговия мандат, когато той и неговия екип обявиха приоритетите по време на своето управление. Въпросът с преструктурирането на общинската администрация, освобождаването на служителите, навършили пенсионна възраст, и назначаването на нови на техните места, както и критериите за подбора им, бяха разисквани на заседанията на Общинския съвет във Видин от встъпването му в длъжност до сега. По какви позиции работят служителите, които ще бъдат пенсионирани? Ще се затрудни ли функционирането на общинската администрация и стартирала ли процедурата по набирането на кадри за местата на пенсионираните служители? По какви критерии ще се назначават служителите на съответните длъжности? Достатъчно прозрачни ли са те? Решаването на важни кадрови въпроси, особено в малък град като нашия, с влошена демографска и икономическа ситуация и липса на специалисти, е сложно и трудно, заяви кметът Цветан Ценков. Той допълни, че към назначенията ще се пристъпи поетапно. Хората питат защо продължаваме да държиме тук и там пенсионери. Аз им казвам, окей, ще ги освободиме, има си предизвестие, има си срокове, през това време ще пуснем конкурси и ще назначаваме хора, които са подходящи. Знаете ли, че едно момче, което примерно сеща се като абзац го отварям, което беше пътностроителен инженер, ми просто не се съгласи за 800-900 лева да работи в общината и замина за София. Могат да кажат хората от екипа, че едното от нещата, които им говоря в частен разговор, е как да оптимизираме заплащането на служителите и да го направим по-достойно. Има как. И това ще го направим, вие ще бъдете свидетели и ще взимате такива решения заедно с мен. Очаква се новата структура на общинската администрация във Видин да бъде предложена за разискване и гласуване на някои от следващите редовни заседания на местния парламент. Директорът на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението към МВР, главен комисар Николай Николов, посети Видин, съобщи регионалния говорител на МВР. Николов е провел работна среща с видинските огнеборци, които са получили висока оценка за работата си. Обсъдена е била и оперативната обстановка в региона. Главен комисар Николай Николов е прочел пред личния състав министерската заповед за временното назначаване на комисар Стилиан Пешев на длъжността директор на регионалната дирекция пожарна безопасност и защита на населението във Видин. Николов е подчертал, че постигнатите до момента високи резултати на Видинската пожарна са своеобразно предизвикателство към комисар Пешев, чиято задача е не само да запази, но и да надгради постигнатото. От своя страна новоназначеният директор е благодарил за оказаното му доверие и уверил, че ще работи в екип с добре подготвени, компетентни и мотивирани служители. На срещата, която е протекла в дискусионен формат, видинските огнеборци са получили висока оценка за работата си. Продължавайте да надграждате добрите практики, да отстранявате пропуските своевременно и да работите професионално и всеотдайно, е отправил пожелания към тях в началото на 2020 година главен комисар Николай Николов. 220 кг тютюн без бандерол са иззели служители на районното управление във Видин при спецакция. По случая е задържан 36-годишен жител на областния град и са образувани две досъдебни производства, съобщават от областната дирекция на МВР. В хода на специализирана полицейска операция по линия акцизи, служителите на реда са иззели 22 чувала с нелегален тютюн. Около 5 часа в село Цар Симеоново униформени проверили лек автомобил, управляван от 36-годишен видинчанин. В купето и багажника на колата били намерени 13 чувала с общо 130 кг нарязан тютюн без бандерол.
Мъжът е задържан с полицейска мярка за срок до 24 часа. Малко по-късно до бетонна ограда на дворно място в Видинската западна промишлена зона, полицаите открили и изели още 9 чувала с нарязан наситно тютюн. Общото тегло на нередовната акцизна стока възлиза на 90 кг. Работата на разследващите продължава, а по случаите са образувани 2 досъдебни производства от наказателния кодекс. От пресцентъра на областна дирекция на МВР съобщават още, че за времето от 5 часа на 7 януари до 5 часа тази сутрин полицейски служители са реагирали на 21 сигнала, проверили са близо 300 лица и над 140 моторни превозни средства. За установените в региона нарушения служителите на реда са съставили 37 акта и 79 фиша. Търговците, които притежават електронни магазини и извършват онлайн продажби, вече не са задължени да издават касови бележки. Това става възможно след промени в данъчното законодателство. Какъв вид документ ще притежават клиентите за покупката си, вижте в следващия репортаж. С последните промени в нормативната уредба се предлага алтернативна възможност за регистриране и отчитане на онлайн продажбите, извършвани от електронните магазини. Хората, които приемат неприсъствени плащания с дебитни или кредитни карти, вместо да издават фискален бон или системен бон, ще могат да издават документ за продажба, който не е издаден от фискално устройство или интегрирана система за управление на търговската дейност. За да се възползват от новия ред за отчитане и регистриране на продажбите, електронните търговци следва да не приемат други плащания, за които се изисква издаване на фискален или системен бон. Не се допуска чрез използвания софтуер за управление на продажбите да се управляват други продажби, извън посочените, уточняват от Националната агенция за приходите. Той трябва да отговаря на предвидените в наредбата изисквания за пълнота и интегритет на данните и за еднозначна автентификация на потребителите. Софтуерът трябва да генерира уникален номер на всяка направена поръчка за закупуване на стока или услуга. Търговците, избрали този алтернативен ред, са задължени за извършената продажба да изпращат по имейл на клиента документ, съдържащ реквизити на касовата бележка, като QR-код, номер на виртуалния посттерминал, уникален номер на клиентската поръчка и други. Електронните търговци са задължени да подават към приходната агенция стандартизиран одиторски файл за всички извършени продажби, а при самата регистрация на електронния магазин следва да опишат методите на плащане, които предлагат, доставчиците на платежни услуги, номера на терминала и сметките, по които получават плащанията. Община Чупрене получи 600 000 лева от държавния бюджет като допълнителен трансфер. Средствата са целеви и с тях ще бъде направен ремонт на уличната мрежа в населените места на територията на общината. С отпуснатите средства ще бъдат асфалтирани улици в село Горни Лом и в общинския център. Изграждане на тротуари и асфалтиране на улици, които е сменен водопровода преди няколко години. Проектът е за 1 802 000 и няма сме пари да го изградим това нещо и затова остана. И сега искахме тия пари, отпуснаха ни една трета от тях. Надявам се, че във времето ще има друго постановление, че изградим това нещо. Спечелен е проект за подмяна на водопроводната мрежа в 4 населени места. В момента се отварят офертите на фирмите за изграждане. Горни Лом, Долни Лом, Средогрив и частично Реплена. Защото в Горни Лом е подменен може би половината водопровод, сега да се подмени и другата част и така нататък. Проектът е за малко над 3 милиона. Надявам се, че тая година или най-късно другата ще бъде приключен, ще се осъществи това нещо. Ще участваме, разбира се, там, дето имаме сили и е възможно, ще участваме, то ние нямаме друг избор, ако не участваме в това нещо за европейски средства. Голяма част от община Чупрене попада върху защитени зони от екологичната мрежа Натура 2000, което ограничава възможностите за кандидатстване по някои европейски програми, допълни Анжел Добричов. Кметът общината коментира и развитието по въпроса с ски зона Мичур. Това нещо беше всичко афиширано от
предишният кмет на общината. И в момента така прочитаме документите по това нещо, интересуваме се и да видим докъде, какви са ни възможностите, реално ли е това нещо да се осъществи и така нататък. Естествено, че за нас ще бъде много добре, ако го направим това нещо. Ние си предприемаме всичко, което е по силите ни. Да. Защото трябва по някакъв начин да докажем, че и ние можем да работим за хората в България, в частност за община Чупрене. Чистотата и облагородяването на село Кошава ще бъдат приоритети в работата на кмета Николай Неофитов. След местните избори през есента той пое управлението на населеното място за първи мандат. Въпреки че пое управлението на кметството в Кошава само преди седмици, кметът Николай Неофитов има изградени ясни приоритети за работата през тази година – навременно почистване и поддържане на селските улици, както и облагородяване на детските площадки и кътовете за отдих. Моя приоритет ще бъде на първо място чистотата. Чистотата, и ако може да се впишем в някакви проекти, наистина бих искал да бъде най-вече свързано с чистотата на селото. Да, може да има някакви други площадки, терени, такива, които наистина за детски забавления. Има малко дечица родени тази година, около 10-11. Те няма да бъдат всичките в Кошава, но опази ни Господ, лятото ще бъдат тук. И бих искал наистина на тях да им предоставим някакви терени за игра, да не са по улиците, да си имат техни забавления и така. Друг акцент в работата на Николай Неофитов ще бъде поддържането на чистотата в населеното място, оформянето на растителността и дърветата по улиците. Това включва колоните на дървета, трябва да бъдат окастрени, чистотата по улиците, иначе с контейнери Кошава разполага. Имаме къде да събираме смета от домовете. Това ми е първи мандат като кмет. Запознал съм, защото малко или много съм участвал в непредишното ръководство, просто съм помагал на предишния кмет да се справя, който също се справяше много добре в неговия си мандат за 4 години. Само преди дни в Кошава всички заедно отбелязаха християнския празник Богоявление. В тази връзка Николай Неофитов уточни, че в селото и занапред ще се честват големите християнски празници, които се празнуват от всички българи. На 16 януари Православната църква почита паметта на свети Ромил Видински, един от небесните покровители на нашия град. Във Видин светецът ще бъде почетен с бдение и света литургия. Бдението ще започне този петък от 20 часа в Митрополитския храм Свети Николай Мирликийски Чудотворец, а литургията е от 9 часа в събота. Паметта на свети преподобни Ромил Видински, наричан още Бдински, честваме на 16 януари. Светецът е родом от Видин, бил дете на заможни родители. Получил добро образование, с което възхищавал всички. Тази година честването на паметта на Ромил Видински ще започне няколко дни по-рано. На 10 срещу 11 януари, този петък срещу събота от 20 часа, 8 часа вечерта в Митрополитския храм Свети Николай Мирликийски Чудотворец ще започне бдение, посветено на Свети Ромил Бдински, което очакваме да продължи до около 3 часа през нощта, а на другия ден, събота, от 9 часа ще започне Светата литургия също в храм Свети Николай Мирликийски Чудотворец. Житието на Ромил Видински разказва, че когато пораснал, родителите му поискали да го задумят, но той избягал от тях в столицата Търново. Бил постриган за монах в манастира Света Богородица Пътеводителка и приел името Роман. Неговото послушание пред Бога, мъдрото му смирение и любов към всички и днес са пример за подражание. Това скрито съкровище защо трябва да стои затворено между страниците неговото житие, когато всеки един човек изпитва различни затруднения, а ето светецът, който стои пред Бога, който ходатайства за нас и неговите молитви са силни и действени, но ние когато не търсиме това, когато ни се дава духовна подкрепа, но ние не знаем как да задържим
и не знам как да се ползвам от нея, това всичко става така на празно. И затова решихме тази година да така изтеглим празнуването на паметта. Свети Роми Обдински, неговата памет се празнува на 16 януари, но решихме да изтеглим празнуването и в съботния ден преди тази дата, за да може да дадем възможност на повече жители от града да се присъединят към богослужбите и така да това да стане действително един така духовен празник за града ни. Видинският митрополит Данаил смята, че житията на светиите са пример за подражание и в тях вярващите християни трябва да намират духовна подкрепа и опора. Когато четем неговото житие, когато научаваме за тези духовни дарове, които той придобил, дар на покайни сълзи, на умиление, на духовно разсъждение, на утеха към хората, които се намират в някакво затруднение. Виждаме как тези дарове, които той е придобил, които Господ му ги е дал, как подкрепят самите нас, каква сила са, нравствена опора, нравствена сила и духовна подкрепа, разбира се, са за самите нас. Духовното укрепване е от изключително значение в наши дни, казва дядо Данаил и дава пример. Виждаме на Димитров ден, когато този ден е неработен ден за общинска администрация и други учреждения в града и как така, всенародната почет, всенародното празнуване така помага за духовното укрепване всеки един от нас. А свети Ромил е, пак казваме, наш съгражданин, виденчанин, който толкова е близо до нас. И затова така решихме по този начин тази година. От тази година се надяваме това да стане така традиция, да се продължи и в бъдеще. Митрополит Данил кани всички вярващи християни да присъстват на бдението и заедно да отдадем почит към паметта на свети Ромил Видински. Завършваме емисията с нашия любопитен репортаж. Първият месец от годината бе обявен за месеца на изневерите и разводите. Повод за това са резултатите от проучване, направено в Великобритания. Допитването сред потребители на сайт за запознанства отчита повишение с 37% на регистрациите през първия месец от годината. В последните години януари бе обявен за месеца на развода. Малко след целувката в новогодишната нощ и преди романтичните изненади за Свети Валентин, много двойки слагат край на връзките си. Освен в първия месец от годината, влюбените осъзнават, че трябва да прекратят взаимоотношенията си и през март. Деня на развода 6 януари, когато най-много хора решават да се разделят с партньорите си, отмина, но статистиката сочи, че като цяло през януари се подават с 24% повече молби за разтрогване на брака. Причината е, че след като празниците отминат, двойките решават, че е време да разрешат проблемите в отношенията си. Налице е и желанието за ново начало или нова година, нов късмет, както казват някои. За повечето хора началото на годината е време, в което човек осъзнава какво е постигнал до момента и щастлив ли е наистина. Друга причина, много хора търсят бракоразводни адвокати през януари, е желанието им внимателно да обмислят колко ще им струва процедурата и как развода да мине възможно най-безболезнено и за двете страни. Така с консултации още в първите дни на годината през март вече се подават молбите си за развод. А следващият месец, когато много двойки слагат край на връзките си, е септември. Обяснението е, че отново решението се отлага за след лятото, време за семейни ваканции и сватби. В началото на есента обаче реалността отново удря шамар в лицето на двойките, при които любовта отдавна е изчезнала. А сега, уважаеми зрители, вижте още веднъж акцентите от изминалия ден. При специализирана операция видински полицаи задържаха 220 кг нелегален тютюн. Община Чупрене получи 600 000 лева от държавния бюджет за ремонт на улици. Паметта на свети Ромил Видински, небесен покровител на нашия град,
ще бъде почетена с бдение и света литургия. Така видяхме новините в сряда, 8 януари. Благодарим ви за доверието. А сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Видин. От дежурният екип на емисия новини от мен Красимира Кръстева. Хубава вечер! През нощта времето ще бъде ясно. Вятърът навсякъде ще отслабне и ще бъде почти тихо. Минимални температури между минус 8 и минус 3 градуса. Утре времето ще бъде предимно слънчево. В Дунавската равнина ще духа слаб западен вятър. Максималните температури ще се повишат и ще бъдат между 4 и 9 градуса.